Значи гледам, че клипчето е свършило точно където казвам, че може да се ползват и самозалепващи се шкурки, но предполагам, че те са доста по-скъпи, затова аз използвам стандартния вариант с евтиния вариант с двойнолепещата лепенка Тиксо или фолио, кой както желае. Сега, докато се сваля клипчето, успях да отметна малко работа. Надявам се да се вижда. Там, където е заточено острието, просто няма никакви проблясъци, а напред към връхчето се вижда незаточеното от самото острие. Предполагам, че се вижда. Нямам представа. Сега този тип скос тип сканди, заради голямата обработвана повърхност, отваря доста работа. Ако беше обикновен вторичен скос, до сега да съм заточил поне 5 нощчета. Но така е. Към самото острие ще падне още доста работа. Има доста материал за отнемане. И това ще стане. Сега в началото споменах, че има вариант с една тънка ивичка двойнолепещо тиксо, така че да не се измества самото острие. Другия вариант е с кибритена клечка или нещо просто да се сложи тук като подложка, за да не се измества острието. Варианти за интерпретации има много. Най-добре е да не се натиска много усилено, така че да се измества, но по принцип тук е много голяма повърхността и ако не се натиска, много бавно ще се заточи. Към връхчето внимаваме самото връхче да не зададе по шкурката, да я нарани. Доста работа ще имаме още, но затова и ще прекъсвам от време на време, за да не занимавам излишно с гледане на църкане на острие.